6 звезди преживели спонтанен аборт. Бионсе. Певицата и съпругът ѝ Джейзи имат 3 деца. Но преди да се роди първата ѝ рожба, Блу Айви, Бионсе е преживяла най-лошото. Тя открито говори за спонтанния аборт, като споделя, че след него се е научила да не споделя публично, че е бременна с Блу Айви. Кортни Кокс. Актрисата има едно дете, но вероятно би имала повече, ако можеше. Забременявам доста лесно, но не успявам да ги задържа, сподели Кортни Кокс пред списание People през 2004. Пинк. Певицата има 2 деца. Докато беше бременна с първото си, Уилоу, Пинк сподели в телевизионно шоу, че се тревожи и се чувства нервна от бременността, тъй като има зад гърба си спонтанен аборт. Никол Кидман. През 2007 актрисата бе все още омъжена за Том Круз. В интервю тя сподели, че има проблеми с зачеването. От момента, в който аз и Том вече бяхме женени, исках да имаме деца. Загубихме дете още в първите седмици на бременността и това беше много травмиращо. Това беше моментът, в който решихме да осиновим Бела. Гуинет Полтроу. Актрисата има 2 деца от фронтмена на Coldplay Крис Мартин. Полтроу е искала трето дете, но малко след като е забременяла, го е загубила. Наистина имах лошо преживяване, когато бях бременна трети път. Тогава не се получи и аз едва не умрях. Мария Кери. Преди да роди близнаците Монро и Марокан, певицата разкри, че първата й бременност от вече бившият и съпруг Ник Кенън е завършила с аборт. Беше огромен шок и за двама ни. Това ни прати в място, което беше толкова тъмно и ужасно.